Да, те легендите са много. Има и включително легенда, в която твърди, че сме дошли от Марс. Има легенда, в която се твърди, ромите не са роми, ами са братя на евреите, че са дошли от Израел. Значи много легенди мога да разкажа. Аз съм събирал такива легенди, това защото, да, когато трябва да обориш легендите, ти трябва да ги знаеш. Много е просто. В ромски език има 80% от думите са от индийските езици, не само един. В Индия знаем, че има 18 езика, официални, плюс английски. Значи в ромски език има много голям процент от хинди, от панджаби, гуджурати и синг, така се нарича езика. Няма думи от, да речем, от еврейски, няма думи от, много малко думи има от арабски, които са навлезли в хинди чрез, нали, че арабските думи са дошли в хинди чрез арабския, т.е. в ромския са дошли чрез арабския. Имаме думи, които са от иранската езикова група. Това е, значи, каквито и спекулации да се правят, каквито и теории да се развиват, единственото и най-силно доказателство това е езикът и наличието на такива думи от индийските езици. А другото голямо силно, така, нали, доказателство, много силно доказателство, това са изследванията на ДНК-то, които са правени при роми. И се оказва, че изследователи, които се занимават с изследване на ДНК на група роми, са правили такова проучване. Взета е кръв от хора, които живеят в Панджаб, в Индия, и тяхната кръвна картина е сравнена с кръвната картина на роми от България, Румъния, Унгария и мисля беше Словакия, от четири държави. И се оказва, че във всичките тези четири държави процентът на ДНК, който е близък до индийските, на тези от Индия, на индийските субекти, от които е взета кръв, е много близък, но най-голяма близост има при румънските роми. Значи румънските роми се оказва, че така най-близко, най-много се доближават до хората от Панджаб със своето ДНК. В България една голяма част, поради турското робство, една голяма част от ромите имат в ДНК-то си присъствие на турски и на гръцки, нали, гръцко ДНК. Много малко българско има, но гръцкото и турското е в техните гени, да. Какво друго е интересно? Мисля, че е това. Другия В култура. спекулативен въпрос, който се спекулира. Роми или цигани? Много хора казват, ами за мен няма значение да ме наричат цигани. Защо е важно обращението към нас да е като роми, а не като цигани? Има ли значение и какво представлява това в крайна сметка? Да, значи малко е странно, че след толкова години, след около приблизително 1000 години, все още има хора, които предпочитат да бъдат наречени цигани. Ром произлиза, названието Ром произлиза от названието на групата, която е дошла от Индия, индийската група, която е близка като до дом. В Индия и до ден днешен има такава група. Това са предимно музиканти и хора, занимаващи се с ръчен труд. В днешно време в Индия много близка група до ромите, това са така наречените далити. Далит има една такава група.
А циганин е наименование, което е дадено от външния свят. И най-напред то е означавало духовно омърсен човек. Наименованието е дадено в Гърция. В гръцкото общество е имало много силно изявен расизъм към тези хора, които всъщност тогава още не са били цигани. Те са били индийци, дошли от хора, които са емигрирали от Индия, избягали от война, дошли на територията на Византия, но гърците не допускат тези индийци в центъра на града да се устроят. Те са съответно отседнали в районите на градовете, на селата и всъщност тези индийци стават роми и цигани едва в Византийската империя. Тоест, те са напуснали Индия в края на 9 и в началото на 10 век и са минали около 100-150 години, докато дойдат до Византия. И в Византия наличието вече на контакт с гръцкия език, преди това те са имали контакти с арменски език, с иранските езици, наличието на гръцкия, контакта с гръцкия и заемането на гръцки думи в ромския, всъщност това прави групата роми. В Индия не е имало роми, но групата, от която произлизат ромите, така наречената група Дом, всъщност от нея се създават още две различни групи. Това е групата на Дом, Домари, които са в арабските държави в днешно време, и имаме групата на Лом, които ги има в Армения, в част от тях ги има в Турция и в Централна Азия. Така че от тази индийска група са създадени три нови групи – Ром, Дом и Лом. Ромите са най-разпространени в света. Има ги в Латинска Америка, в Северна Америка, САЩ и Канада. Има ги в Австралия, а една част в днешно време живеят и в Южноафриканската република. Има роми и в Южноафриканската република. Така че циганин е наименование, което означава духовно омърсен човек. Второто значение на тази дума е получено по времето, когато една част от ромите са задържани в робство в Румъния, днешна Румъния, тогава това е било Влахия. И в Влахия названието циган е означавало роб. Това е второто значение. И третото значение на думата циганин, всъщност третият негативен смисъл, е даден от фашистите, нацистите през Втората световна война. По време на Втората световна война циганин, цигойнер, означава, е равносилно, еднозначно с под човек. Тоест, ако някой му харесва да бъде наречен под човек, роб и духовно омърсен човек, това си е негово право, нека си го наричат така. Аз не съм съгласен да бъда наричан по този начин. Предполагам, че и много други роми не са съгласни и не го приемат. Но така, сега всеки е свободен да си прави своя собствен избор. Беше важно да се уточни това нещо. Връщайки се назад във времето, къде беше преломната точка, точката на пречупване, в която ти реши да се занимаваш с наука и отдаде своя живот, защото ти посвети своя живот на науката? Определено е така. Кой каквото ще да говори, кой каквото ще да каже, твой живот е посветен изцяло на науката. Коя беше преломната точка и ти реши, че това ще бъде твоето бъдеще? Ами, срещата ми с Марсел Куртиаде. Когато Марсел Куртиаде дойде в България през 1991 година и се представи за ром, с баща гръцки циганин, с майка албанска циганка, съответно, ние нямахме информация за Марсел, кой е Марсел и какъв е Марсел. И не знаехме, че всъщност той е гаджо, който се представя за ром. Тогава бях в Софийския университет, бях в магистърска програма.
и с моя професор, професор Мирослав Янакиев, се запознахме с Марсел и тогава след тази среща и след това запознанство с Марсел, аз благодарение на това, че ме излъга, че е ром, аз си казаха ми, след като той го може, значи и аз го мога, защо да не се опитам. Нали, той тогава се представяше за професор, за доктор, а в действителност, когато нали, дойде в България през 1991 година, той всъщност не е имал нито защитена дисертация, нито е бил професор, но като такъв се представяше. И моя професор ми каза, бе, виж сега, бе, ти знаеш български, знаеш цигански, знаеш турски, знаеш и руски. Еми, след като той го може, и ти го можеш. И той е циганин, и ти си циганин. Каква е разлика? И всъщност това беше основната причина и основната мотивация. Марсел, с неговите лъжи, слава Богу, че се представи за циганин, тогава и светла му памет, Бог да го прости. И започнах така с този мой професор, но благодарение на работата ми в, с българските професори, аз получих една много солидна база, много добра основа в областта на езикознанието, в областта на лингвистиката, психолингвистиката. Аз преминах през Стокхолмския университет, бях една година на обучение в Стокхолмския университет, след което бях 2 години в Амстердамския университет, там защитих първата си дисертация. Работих в Будапеща, след което работих в Сан-Франциско, преподавах там 1 година. И така, общо взето, една лъжа какви неща може да направи. В едно от твоите послания към младите хора, към студентите, твоето послание е те да не спират да се развиват. При да. Срещата ти с младите хора, при работата ти с децата, откриваш ли хора, които искат да продължават твоето дело, да се занимават с това, което ти се занимаваш? Е точно с това, с което се занимавам, като че ли няма много мръкли, за да ни кажат, че никой май не иска да се занимава с такива неща. На моменти в днешно време младите хора така мислят, че са много по-прагматично ориентирани. Те виждат, че тази работа, която аз я върша, не носи печалби, а в днешно време младите хора се стремят към бързи и лесни печалби. А това с дни и денонощия да седиш в някакъв архив, в някаква библиотека, да се ровиш и да намериш някаква книга от 1835 година и да го считаш това за огромно богатство. На много хора като че ли това не им трябва. И за съжаление май не. Няма. По-скоро има интерес от страна на нероми към това, което правя, и нероми са много по-мотивирани да продължат да правят това, което аз правя, но не и наши роми. Като спомена нероми, аз лично съм присъствал на такива конференции, на които нероми говорят много добре ромски език, и това винаги ме е впечатлявало. На какво се дължи това нещо? В крайна сметка, изнасянето на ромски език и бит на академично ниво допринася за това не роми да изучават ромски език. Разкажи малко повече за това. Ами да, в няколко университета в Европа до неотдавна се преподаваше ромски език. Всъщност интересът към ромски език от край време е бил от страна на нероми. Като погледнеш нали, първите изследвания, публикации, които са започнали върху ромски език преди 350 години, не са били направени от роми. Ромите не са имали в началото интерес да изследват своя език. Значи през последните 100 години се появяват роми, които започват работа върху изследване на ромски език, история, култура. Може би в началото това е било такъв един екзотичен момент, има го този, нали, тази екзотика, красиви жени, красиви буйни мъже, коне, катуни, вечерно време, огън, музика, танци.
нали, има така доста романтика, привлекателно е. И всъщност има един термин, който се нарича джипсилоризъм. Това са хората, които точно това правят. Те срещнала някаква млада неромка ром, влюбила се и започнала да го изследва, да го описва и от това прави наука. Тоест, този романтизъм, превнесен романтизъм, е май основата на първоначалният интерес на неромите към ромите, 100-120-30 години. Всъщност, обществото, това Gypsy Lore Society, общество за изследване на ромите, е създадено през 1888 година в Англия. И така от Англия тръгва и се разпространява това. И всички там са били не роми. Изследвали са ромите и включително са идвали и в България да изследват роми. Има книги написани, нали, от началото на 20 век. За съжаление, ромите не осъзнават и не виждат, че ромският език е някакво богатство или че тази литература, която съществува, граматики на ромски език, написани преди 100-120, 150 години, 300 години, преди 300 години, май на ромите не им прави много голямо впечатление. А може би затова, защото не могат да четат и не могат да прочитат написаното. Това също е в момент, че една голяма част от хората не знаят да четат на ромски. Нали? Те са ограмотени, имат образование на съответния официален език на държавата, в която са родени и живеят, но много малко могат да четат и да пишат на ромски. Това също може би е причина, за да няма интерес към ромски език от страна на ромите. Преди края на първа част на нашия разговор, искам само да задам много кратък въпрос. Има ли установени данни за броя на ромите в световен мащаб? Колко наброяваме към днешна дата? Ами, точни данни няма. Сега Съвета на Европа преди, може би, 2 години, 3 бяха изнесли едни нови данни, в които се твърдеше, че сме между 12 и 14 милиона в цял свят. Но аз мисля, че броят на ромите е малко по-голям, затова защото има роми в Латинска Америка, в САЩ, Канада и най-новите ми изследвания в Турция, от тези постоянни пътувания до Турция, аз установих така неофициално, че броят на ромите в Турция е между 6 и 7 милиона, но една голяма част от тях не желаят да се идентифицират като роми, не се декларират като роми, поради съществуваща дискриминация и страха от дискриминация. Така че по мои изчисления, може би сме към 20-22 милиона в цял свят, но нямаме, нали, конкретни данни. Това са малко такива спекулации, защото са по мои лични наблюдения. Но пък тази информация, която я има Съвета на Европа, също не е пълна и не е точна. Затова, защото, например, в България знаем официално броят на ромите е 300 и няколко хиляди, 310 беше 312 хиляди. Но всички знаем, че 310-312 хиляди роми, кажи ли, че това са 10 града и горе-долу ги имаме този брой, но знаем, че броя на ромите е много по-голям в България. Други въпрос е, че те сега не живеят в България. Една голяма част са се изнесли и са в Европа, но истината е, че ги има. Друг е проблема как се отчита това и как се правят статистиките. Така. Тук искам да поставя стоп на нашият разговор на първа част. Ще направя една кратка пауза от 10 на минути, след което продължаваме с фолклора, с Холокоста, с книгите, които си написал. И предлагам да спрем до тук и продължаваме пак. Добре. Окей. Okay.